първа стъпка за бъдещето развитие на Националната гимназия за този голям проект. Аз заложих 2 от направленията, след това развихме и 3-то. И всъщност случи се да се сбъдне една мечта, една моя мечта, е това училище. А мечтата ми беше такава, така да бъдат свързани изкуствата, че да изградим личности, да създаваме не просто образовани деца, а да изграждаме личности, защото смятам, че това е една много голяма тема. Темата за елита в българското образование и в българската политика някакси е низвергнат, т.е. не съществува. За огромно мое съжаление. Аз съм от хората, които са обществено изявени личности и не пропускам случай да заявя моята позиция, гражданска и професионална, най-вече за недостатъците на нашето образование, и съм се постарала в нашето училище мечта да сбъднем нещо, което се оказа твърде трудно от позицията ми, когато бях в инспектората по образование на Министерството. Тогава аз гледах глобално, регионално върху нещата, но за огромно съжаление се оказа, че това би станало много по-трудно, защото трябва тези, които управляват държавата, да бъдат на твоя страна. А пък в последните години, пък и защо само в последните, във всичките години, в които аз работя, трудно убеждаваме тези, които ни управляват, че това, което правим, е значимо. По простата причина, че образованието никога де-факто не е било приоритет в България. Само на приказки той е приоритет. Не сме казали за успехите на гимназията. Сега, без да скромничите, разкажете ни малко за тях. Искам да направя една уговорка. Скромността не е силното ми качество. Спомням си, когато бях дете, по време на социализма, се издигаха едни лозунги, че скромността краси човека и е много ценно качество. В един от моите диалози с моите учители бях казала, че скромността е качество на хора, които нямат много други ценни качества и изтъкват само скромността си. Аз смятам, че човек трябва, особено когато е зрял, трябва да има ясна себеоценка, да знае своите плюсове и минуси, и в този смисъл излишно е да скромничим. Аз най-малко имам право като директор да бъда скромна, защото училището, което ръководя, е известно с това, че нашите ученици се изявяват на всякакви равнища. И общо взето, ако искате да ви изброя наградите, които само през тази учебна година нашите ученици са получили, това ще бъде абсурдно, не само защото няма толкова време, а защото аз със сигурност в момента не мога да си спомня абсолютно всички. Но мога да кажа най-значимите през последната година. Най-значимите бяха така на прима виста за втори пореден път нашият училищен вестник Профили завоюва първо място на международен конкурс в Украйна за училищна медия, което е нещо, първо не всяко училище има своя медия, свой вестник, още по-малко той да има коража да се състезава, пък още по-малко да печели и първо място. И то за втора поредна година. Наградите на нашите ученици от профилите по изкуствата, музика и хореография са безчетни. Ние, например, тази година не отидохме масово на конкурса Орфеево изворче в Стара Загора. Това е национален фолклорен конкурс, защото предните 3 години общо взето взимаме толкова много награди. Последния път имахме само 27 първи места и решихме, че вече участваме в надбягване с един кон, т.е. трябва да се състезаваме със себе си. И решихме епизодично да участваме, докато намерим конкуренция, защото според мен едно от важните неща, на които ние учим нашите ученици, това е да бъдат в конкуренция перманентно.
Друга голяма победа за нашите деца от профил хореография, всъщност ние от 2 години приемаме освен български народни танци и съвременни танцови техники. И имахме тази година, макар и още в началото, още да прохождат, изключително голям успех, който се дължи както на децата, така и на учителката по съвременни танцови техники, Теодора Станева, която е много амбициозна и, както се оказва, и много талантлива, защото тя лично финансира участието на нашите деца в квалификациите за Световната купа в Букурещ. Те там спечелиха 2 златни медала, след което бяха класирани за Световната купа и за огромно наше щастие през месец юни станаха вице-световни шампиони по съвременни танцови техники в Австрия, което е един грандиозен успех за България, за Варна и за нашето училище, и който, като всеки голям успех на ученици, не намери широко отражение в медиите. Това е изключително похвално. Ето сега намират отражение в медиите, но вие споменахте за ученическите си години. Разкажете ни малко повече за тях. Трябва да ви кажа, че не говоря с особено удоволствие за ученическите години. И ще ви кажа защо. Аз съм завършила езикова гимназия във Варна, когато бяха само 2 езиковите гимназии и беше много тежка селекцията. Може би за това и толкова мои съученици сега са видни български граждани. Но в това време имаше ограничение за свободомислието на децата. Нещо, което мене лично ме потискало до голяма степен. Имаше голямо значение чие дете си, което също много ме е потискало, защото това, че родителите са изявени, е само взискателност, към която обществото трябва да прояви към децата на изявените родители, а не привилегия. Това не трябва да бъде привилегия. Защото живота показва, че в много случаи децата даже не могат да достигнат равнището на родителите си и се превръщат вместо в гордост, в позор за своето семейство. Така че за всяка личност трябва да се съди по нея, а не по произхода и така нататък. Всички тези неща от социализма са ме дразнили. Ограничението за свободомислие най-вече. Хубавото е, че съм имала много хубави учители, много изключително качествени учители съм имала, които може би ме накараха и да заобичам тази професия, които са ми били така примери. И лошите учители, и добрите, все са ми били пример. Какво не трябва и какво трябва да правя. Но от малка аз може би съм такъв по-артистичен тип. Винаги съм мислила, че трябва да упражнявам публична професия. Така съм го усещала в себе си. И учителството през последните години в гимназията, когато съм преживяла много болки от учителско отношение към себе си и много обич от друга страна, пак от учители, може би всичко това ми показа, че аз трябва да стана учител, защото децата имат нужда от качествени учители. А не от учители, които работят това просто да се изкарват прехраната. Учителството е призвание. И ще си позволя да цитирам една моя любима мисъл за учителя. Тя е руска мисъл, но аз ще я преведа. Учител трябва да си родиш и чак след това да станеш. Вие с голяма обич говорите за професията си, а за семейството си какво ще кажете? Човек, който може да обича, може да обича. Ако на семейството ми е тегоба, значи аз не съм за такава работа. Учителството изисква много раздаване. Изключително отдаване изисква. И в този смисъл семейството винаги трябва да те подкрепя. Аз съм една изключително горда майка. Имам 2 прекрасни деца, сега вече реализирани като специалисти. За моя голяма радост, моите деца
ми дават право да работя това, което работя. Тоест, те винаги са били безупречни и не са ме карали нито за секунда никога да се притеснявам от тях за каквото и да е. Защото аз смятам, че ако един човек собствените си деца не може да възпита, няма право да възпитава другите деца. Това провала на родителя не му дава право да бъде учител. Така си мисля. Може би има и различни мнения, аз слушам всякакви мнения, но това е мое убеждение. Сина ми завърши морско училище, като първенец на випуск на морското училище. Сега се реализира успешно в корабна агенция, в корабна фирма. Работи това, което е учил. Дъщеря ми завърши право, работи като юрист. Тоест, всеки е тръгнал по своя път. Моите деца не станаха нито лекари като баща си, нито учители като майка си, но аз пък съм дълбоко убедена, че една личност, когато е развила своите духовни качества, може да работи във всяка интелектуална сфера, която и допада, защото човек трябва да учи това, на което може да се отдаде по-нататък. Висшето образование е само една стъпка начална. Щом гледате с такава голяма обич на учениците си, на семейството си, какво мислите за училищния живот? За вашите деца като ученички, гимназисти и за учениците, които сега възпитавате? За тяхната дисциплина? Аз не правя голяма разлика между децата, които съм родила и децата, за които се грижа сега. Даже случваше се, когато моите деца бяха малки, веднъж сина ми каза: майко, понякога си мисля, че обичаш учениците си повече от нас. Но това беше когато не бяха зрели. Сега, когато вече са зрели и пълнолетни, знаят, че една майка не може нищо и никога да обича повече от собствените си деца. Но аз изключително много обичам моите ученици, защото те са мои деца. Ние тук сме едно много голямо семейство. В гимназията се обучават в момента 1420 ученици в 56 паралелки в 3 направления. В няколко профила, във всяко направление. Всичко това е една голяма отговорност, едно голямо изискване и мен ме интересува всичко. Интересува ме това, което децата мислят, това, което преживяват. За огромно съжаление, с толкова много деца се предполага, че аз не мога да имам личен контакт с всяко едно от децата и си спомням, че една моя ученичка, когато завършваше гимназията, сподели, че големия ми проблем, моят голям проблем според нея, е, че нямам възможност да имам личен контакт с всяко дете. Тя смята, че иначе никой дете не би имал проблем, нито с дисциплина, нито с каквото и да е. Може и да е така, няма как да се реализира на практика такъв по-дълъг личен контакт с всяко дете, но за мен всяко едно от децата е важно, независимо как се развива. Имаме много талантливи деца, има, разбира се, и деца, които се оказва, че не са попаднали точно на мястото си, но това не е най-важното. Важното е те тук да намерят себе си, даже и да преценят, че не стават за това, за което са решили, че имат талант и способност, също е намиране на себе си. И все пак нашата рубрика се казва "Директорът каза". Сега сте на една трибуна и можете да кажете нещо на всичките си ученици. Какъв е вашият съвет към тях или това, което просто искате да им кажете? Много е трудно да дадеш съвет на 1420 ученици, защото всеки първо се нуждае от различни съвети. Друго, моето убеждение е, че съвет се дава, когато се иска. Ние българите много обичаме да си даваме мнението, без да ни го искат, а когато ни го поискат, казваме: не знам, ти сам си реши как да постъпиш, нали? Така че аз съвети така масово не бих давала. Като стана виден политик, тогава ще давам съвети на народа, но сега като учител няма да си позволя да давам съвети. Аз много често съм на трибуната пред моите ученици, даже по-често, може би, отколкото бих желала, но много празници имаме, на които аз не мога да не ги поздравя. И всеки път им казвам различни неща, в зависимост от ситуацията.
В момента не виждам какъв такъв масов съвет мога да дам, освен да ги уверя, че всичко, което правим, го правим с много любов за тях. В рубриката "Да се запознаем" ще видите двама изключително талантливи танцори. Ще научите повече за тях след малко. Здравей! Какво можеш да ни кажеш за този младеж до себе си? Този младеж до мен е моят брат Александър Тодоров. С него живеем, както се знае, цял живот. И мога да кажа, че той е в 10-ти клас, профил хореография в Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, град Варна. За него мога да кажа, че е изключителен човек. Винаги ме е подкрепял, винаги е бил до мен не само професионално, но и духовно. И дори в трудните мигове аз съм имала възможността да се опра до него и той да бъде една моя, така да се каже, пътеводна светлина през миговете, в които съм се чувствала неуверена като цяло. За мен той е една изключителна личност. А ти, Алекс, какво можеш да кажеш за тази млада дама? Мога да кажа много неща. Като начало тя се казва Янита Тодорова, тя е моята сестричка и освен да кажа, че аз много я обичам и че не мога без нея, друго не мога да кажа. Знам, че вие се занимавате с танци. Какви точно танци? С български народни танци. А ти, Янита, също ли? Да, ние сме тук с профил хореография, но сме щастливи за това, че училището ни ограничава само в този профил. Ние винаги сме имали възможността да се изявяваме във всякакви посоки, в различни изкуства, да участваме в различни форуми, което ни прави изключително щастливи като млади личности, които могат да изявят себе си. Какви, например, форуми? Имате ли някакви награди? Имаме. Основно нашите награди са с ансамбъла на Националната гимназия. Явявали сме се на конкурси на Орфеево изворче в Стара Загора. Миналата година бяхме на конкурс в Котел. Беше доста интересно преживяване и беше по-различно в Котел от Стара Загора. Естествено, конкурсите са различни, но ми хареса много като цяло. Да, спечелихме награди. Първо място в Стара Загора. Имаме възможността да се изявим също така и по концертите на нашето училище, защото точно тези събития ни карат да творим, да желаем да се изявяваме, да желаем да покажем на света, на училището, на всичко, което ни заобикаля това, което сме ние. Освен на сцената, танцувате ли понякога заедно двамата вкъщи, например? Или пред приятели? Да. Да, може да се каже, защото изкуството не е нещо, което може да се прави по график, както всички знаем. И това е точно... Той идва на приливи, понякога на отливи. И да речем, ако един момент е дошъл тогава, когато сме вкъщи, ние го оползотворяваме. Защото на мен ми се е случвало тогава, когато имам нужда или просто се седя изведнъж от нищото да възникне нещо, дали свързано с литература, с музика, с изобразително изкуство, с танци и просто човек трябва да може да излее това, което му е дошло. А с какво друго обичате да се занимавате, освен да танцувате? Аз обичам много ударните инструменти. Много се влека от тях и когато имам време и когато е удобно за съседите, естествено, понякога порепетирвам вкъщи. За себе си мога да кажа, че от малка се старая да развивам доста неща, защото вярвам, че човек трябва да може да гради във всичко, което му се отдава. Не е нужно да се ограничава в една област или в две. Имам много хобита, свиря на пиано, занимавам се с изобразително изкуство, но не професионално.
Танцувала съм освен народни танци, балет, занимавала съм се с художествена гимнастика, обичам дори да пея и имам определени области в литературата, които също са ми много на сърце и които са ми вдъхновение. Вие двамата явно сте много амбициозни, а мислили ли сте за бъдещо кариерно развитие? Ще се занимавате ли с танци професионално или ще имате някаква друга сфера на развитие? Сфери на развитие, особено в наши дни, има много. И за всяка една година те стават все повече и повече, но нищо не пречи човек да се развива в няколко области, когато вижда, че има нужда да танцува и да се занимава с танци. От друга страна иска нещо, което не е свързано с изкуствата. Например, той се е насочил към корабоводене. Това е малко наследствено от нашия баща. Ние сме изключително горди с него, защото той е много голяма подкрепа за нас, и финансова, и морална, както и нашата майка, която е неотлъчна до нас и ни помага през трудните моменти, защото все пак сме и в пубертета, нали? Имаме нашите падения. А тези падения свързани ли с любов или с приятели? По-скоро са свързани с личността, защото аз вярвам, че човек не е... Той се влияе от външната среда, от хората, които го заобикалят, но той сам диктува съдбата си и начина, по който да се развива. Ако той позволи на външното влияние да му попречи да се развива, единственият, който е виновен, е самия той, защото тогава, когато човек има характер и воля, тогава само той може да върви напред, а останалото просто е оправдание. А България или чужбина? Според мен човек може да се развие навсякъде, стига да има желание, стига да е упорит, стига да има знанията, стига да вярва в себе си. И според мен, където иде, той ще успее, стига да го иска. Когато бях по-малка, имах огромното желание да замина в чужбина, но с времето, когато порасвам и започвам да осъзнавам все повече неща, като че ли родината ме влече повече, защото ето с училището имахме възможността, пътувахме, ходили сме до Китай, до Италия, на много турнета, на много места. Но винаги има нещо, което остава и липсва. Може би все пак факта, че се занимавате с народни танци точно. А какво ще кажете за дисциплината в училището? Аз мога да кажа, че дисциплината е нещо, което се гради с времето изключително трудно. И аз искам да благодаря на нашата директорка, госпожа Валентина Крачунова, за силата, възможността, обаянието, чара и любовта, с която ни дарява всеки ден, защото виждайки ние от нея всички тези качества, ни е по-лесно и на нас да повярваме и в дисциплина, и в успех, и в абсолютно всичко, в което искаме да се развиваме. А ти какво можеш да добавиш към това? Според мен никой не би посмял да разочарова такъв великолепен човек като нашата госпожа директорка. И просто никой не би искал да не наруши тази дисциплина, защото знае, че това е просто нещо, което бил... Да. За алкохола, наркотиците, цигарите, много нашумяла тема. Какво е вашето мнение? Може да се каже, че са 3 порока, всеки индивидуално може да избере по кой път да поеме. Има хора за всичко все пак, но нашето училище ни учи на морал и имаме часове с психолози, които обсъждаме такива теми. И всеки има възможността да каже своето лично мнение и да ни помогнат, да ни насочат към правилната посока. Защото всеки има залитания, въпросът е да има хора, които да му помогнат. Също така се водят и много разговори с класния ръководител, който той е сърцето на един клас и той разбира и той трябва да е наясно с тези неща и вече той помага ученикът да поеме по правилния път. Според мен той е наистина много важна фигура в цялото това нещо. Развитието на учениците като цяло. Когато говорихме за дисциплината, униформите, според вас, те спомагат ли за дисциплината по някакъв начин? Униформите определено спомагат за дисциплината и веднага мога да се аргументирам. Защото когато ние напуснем училище, идва професионалния ни живот,
където ще ни е още по-трудно, ще има още повече ограничения, много препятствия. Дисциплината трябва да се гради от много ранна възраст и тогава, когато ние сме учени дори и за униформа, за каквото и да е, когато сме по-големи, ние вече знаем какво значи униформа, знаем какво значи поведение, знаем какво значи правилна насока като цяло. Общо взето му помага човек да се дисциплинира и му помага за по-нататъчното му развитие, като работа, семейство. А в семейството, кой от вас двамата доминира? Никога не сме били оставени от нашите родители да доминираме, защото колкото аз съм човек, толкова и той. Колкото аз имам право да изразя своето мнение, толкова право има и той. И винаги сядаме четиримата на маса и всеки един има право да каже своята гледна точка, защото е важно човек да е предразполаган да разсъждава в ранна възраст, особено от своето семейство. Все пак ти си каката, 1 година по-голяма. Понякога караш ли му се? Никога не съм се смятала за кака, може би защото разликата е прекалено малка за мен. Така както аз има неща, с които не съм съгласна, така и има неща, с които и той не е съгласен и е редно, както аз му ги казвам, така и той да ми ги казва, както и правим, нали, за да се развиваме и да не допускаме грешки в бъдеще от подобен характер. А ти какво ще кажеш? Тя понякога помага ли ти или пък понякога ти пречи със съветите си? Тя много ми помага. Тя изключително много ми помага. И аз винаги съм се вслушвал в съветите и винаги съм ги търсил, защото знам, че тя ще ми даде едно много правилно мнение и много ще ми помогне. И аз много се я ценя. Ти гледаш толкова голяма любов. Има много малко двойки, брат и сестра, които могат да стоят заедно и да са толкова спокойни един до друг. А какво ще кажете за семейството, за отношенията в семейството и най-вече какво най-много цените? Най-много ценя възможността на родителите и желанието им да се докоснат до децата си, защото може би сегашно време от напрегнатостта, от това, че имат нужда, родителите трябва да изхранват семейство, трябва да работят постоянно и малко се губи връзката поради умора или липса на време между родител и деца. Аз съм благодарна на моите родители, че не са ме оставили за миг, колкото и да им е било трудно, защото си признавам, че наистина не съм била винаги перфектното дете. Връзката между родител и детето е много важно нещо. Защо? Защото, в принцип, родителя е примера за едно дете. Той ще гледа да му подражава и вече зависи от това какво му е показано, той ще се изгради по-нататък като човек. И една думичка, една фраза, която ви ръководи в живота. Ние създаваме светове. Ние създаваме светове. След като чухме какво ни каза директорката на Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски и ви запознах с двама невероятни танцори Александър и Анита, идва време за рекламите. След тях ще бъдем отново заедно, нали? Здравейте отново! Вие сте с телевизия Черно море и сте с предаването След звънеца. Остава да видите на учителя с любов и с нетърпение очакваната анкета. Какво ще запитам учениците, ще видите скоро. Здравейте, казвам се Елизабет Габровска и съм учител в Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства във Варна. Практикувам от 14 години. От няколко години съм изпитващ и оценяващ към Лондонския университет, което дава всъщност възможност за международни сертификати по езика. И всъщност е това основното за мен. А вие като учител в Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства в град Варна, какво мислите за дисциплината, за униформите в училището?
Ами мисля, че вие отговорихте на половината от въпроса, защото като учител аз държа на униформите и смятам, че те не ограничават децата, както може би много от тях смятат, и че униформата всъщност скрива индивидуалността на детето. Смятам, че до известна степен това е в плюс и равенството между тях във времето, когато са в училище, мисля, че е необходимост. А за дисциплината, мисля, че работиме с много интелигентни деца и този въпрос не е необходимо да го обсъждам, защото нямаме проблеми с дисциплината. Аз лично никога не съм имала проблеми и съм изключително благодарна на децата, с които съм работила. Ако се случи така да имате проблем с дисциплината в час, какво ще направите? Двойка, забележка или гонене от час? Мисля, че отдавна сме излезли от рамката на килийното образование и тези мерки не са необходими, още повече, че контакта с учениците не е необходимо да бъде винаги в императив. Винаги има начин за постигане на разбирателство. И ако, примерно, има някакъв проблем, може би вината трябва да се търси в двете страни. Защото ученика всъщност е, поне това е моята концепция, ученика всъщност е огледалото на учителя. Ако ученика е спокоен в час, внимава и проявява интерес, това е всъщност оценката за работата на учителя. Така че ако искаш, примерно, да няма проблем с дисциплината, просто трябва първо ти да дадеш, за да получиш съответното отношение. Вие сте учител по английски език. Важен ли е английският език в днешно време? Мисля, че е много важен. Английският език отдавна не е само прозорец към света. Той не е лукс, той е просто необходимост. Защото за да се впишеш добре в която и да е среда, вече трябва да разбираш. А ако искаш да се впишеш по-добре, трябва да можеш да контактуваш на този език. Не мисля, че вече има сфера, в която да не се иска английски. Така че колкото повече, толкова по-добре. Според вас, ако някой ученик е много добър по английски, много му се отдава чуждите езици, задължително ли е да учите в чужбина или има достатъчно добра реализация в България? Не зная всъщност до каква степен и какво имате предвид под реализация, защото първо зависи в каква сфера иска детето да бъде, да работи по-нататъка. И може би трябвало да ви отговоря, че е достатъчно в България да остане и да се реализира тук. Но, за съжаление, действителността показва малко по-различна картина. Според мен оптималният вариант е детето да бъде много добре подготвено тук, все пак да отиде за няколко години навън, да си свири часовника и вече всичко, което е научил там, да може да го реализира тук. Т.е. да се върне обратно. Вие имали ли сте възможност да заминете за чужбина и да не се връщате? Да, имала съм възможност, но може би вече съм на тая възраст, където така по-трудно се отделям от корените си. Имала съм възможност. Дълго време съм обмисляла, но все още не мисля, че съм взела решението или че ще го взема скоро. Това явно значи, че много държите на семейството си. Може ли да ни кажете малко за тях? Семейството ми, имам дъщеря, която е в 3-ти клас. Съпруга ми е в чужбина, в Шотландия. Аз съм тук в момента и мисля, че съвсем така на место задавахте въпроса. Да, в момента съм в процес на обмисляне, но може би нещо, което най-много ме спира е точно образованието. Защото имам доста добър поглед върху образователната система навън, примерно до нашия 11-12 клас. И знам, че все още на този етап конкретно, нали, моето дете може да получи повече в България, отколкото там. За образованието на дъщеря ви помагате ли? Все още не ми се налага да я помагам. Тя как е по-английски?
Мисля, че е добре. Не мога да кажа, нали, че знае повече от останалите, но все още е на възраст, където не е необходимо да форсираме нещата. Има ученици, които не се справят достатъчно добре с езиците, просто не им вървят. Имате ли някакви съвети към тях? Мисля, че рецепта за това няма. Ако ученика е мотивиран, ако знае за какво ще му трябва този език, няма нещо, което да го спре да го научи. Първо трябва да има мотив и след това вече да реши какво ще прави оттам нататък. Може би тези, на които се слагат под знаменателя не ми върви, просто нямат ясна мотивация. Не са разбрали, че им трябва. А вие като ученичка каква сте били? Аз като учител трябва да ви кажа, че съм била отлична ученичка, нали така? Иначе просто ми пада реномето. Мисля, че бях достатъчно добра ученичка. И кой беше любимия ви предмет? Английския ли? Любимия ми предмет беше литературата. Но това беше така на етапи. До 7-ми клас любимия ми предмет беше математика. И дори бях тогава по наше време се кандидатстваше така, само в една езикова гимназия, само в една математическа. Бях приета в математическа. Естествено, нали, като влязох в английската, нещата, везните натежаха към английската. И оттам нататък вече в един момент започнах да харесвам литературата повече. Аз съм от децата, които на времето, нали, четяха повече. Всъщност моето поколение беше такова и по-малко гледахме телевизия и може би оттам така любовта ми към литературата. Докато английския беше мода на времето, също не беше чак такава необходимост. Времето, когато аз съм израснала, руския беше на преден план. И ще си позволя да отворя една скоба. Баща ми на времето казваше, нали, децата с потенциал учат френски, а не английски, защото френски е трудният език. Независимо, че, нали, това беше модерното английския. Какво е вашето отношение към учениците ви, които всъщност харесват повече математиката, отколкото английския? По някакъв начин опитвате ли се да ги привлечете по-скоро към вашия предмет? В никакъв случай. Децата имат право на избор. Ако са добри в едно нещо, те трябва да бъдат стимулирани да го развият. Ако примерно са добри в математиката и английския не е на първо место, означава, че той просто трябва да бъде развит до толкова, че да им помага за математиката. В никакъв случай. А двойки пишете ли? Да, когато се налага, разбира се. Това също е вид стимул. Когато напишете двойка, става ли ви някак вътрешно неприятно заради това? Чудите ли се как ще се почувства ученика? Не се чуда как ще се почувства ученика, защото знам как се чувства. И знам, че двойката не е наказание. Двойката просто му показва за момента какво знае. И че знам, че това дете ще направи всичко необходимо, за да не се повтори. Както винаги се случва. Още повече, че аз водя в подготвителен клас, там двойки се пишат почти постоянно, защото децата правят много тестове. И оценката е просто да си свират часовника, да видят долу-горе какво трябва да правят в съответния час или в съответния раздел. Но тук при нас контакта не е в императив. И когато пишеме двойка, то е просто да покажем, че детето има нужда от нещо. Нали, дали ще е преговор, дали нещо там трябва да се покаже, но не е за да го накажем. Двойката не е наказание. А защо станахте учител? Защото исках. А имахте ли друга възможност? Имах, разбира се. Вие знаете, че с език могат много неща да станат. Но всъщност аз в съзнателната си възраст първото ми желание беше да стана писател, после реших, че това е много трудоемко. Оттам нататък се влюбих аз в всяка една съзнателна, как да кажа,
не възраст, примерно в първи клас обожавах учителката си. След това в 8 клас имаше друга учителка, която също много харесвах. И в един момент реших, че аз искам да приличам на тях. Искам моето ежедневие да минава така. Също нашата професия е много благодатна, защото ние контактуваме с млади хора. И ако примерно някой на моята възраст не е така в час с новостите, които са примерно в технологии или каквото да е от сферата на интересите на младите, учителите го знаят. Защото ние просто сме в постоянен контакт с младото поколение. Ние знаем какво харесват, какво не харесват. До известна степен се съобразяваме с това и до известна степен това ни помага в контакта ни с тях. Но трябва да ви кажа, че за мен контакта с младите хора, с учениците, всъщност това е вълшебното хапче, което ме държи жива и което ме кара сутрин да стана и да искам да продължи деня ми. Значи, разбира се, че е много важно собственото ти дете, но когато имаш обичта и на чуждите деца и си ги приел като собствени, това вече е много. Споменахте, че за вас любовта на учениците е много важна. С какво според вас заслужавате това? Аз първо бях много изненадана, когато разбрах, че съм любим учител, защото аз съм строг учител. И когато разбрах всъщност за това, как да кажа, тяхно отношение, си зададох същия въпрос. И стигнах всъщност до извода, че когато децата знаят, че вярваш в тях и когато стимулираш всичко хубаво, което виждаш в тях, защото няма дете, което да няма нещо, което е добро, много добро, което може да бъде развито и което всъщност да открием като негов потенциал. И ако им помогнем сами да погледнат в себе си, да разберат своята същност, те също вярват в теб. И вече се получава едно взаимно доверие и те са съгласни с мерките, които предприемаш спрямо тях и не ги приемат като наказание. Ако трябва да се върна обратно към въпроса ви за двойките, те приемат двойката просто като необходима мярка. Или, разбира се, има и други начини. Двойката не е единственото нещо, но ако всяко нещо е използвано с мярка и не излиза извън едни определени граници, то се приема като необходимото плацебо, може би. Мисля, че на това се дължи отношението им към тях. Другото, което е, аз обичам учениците си. До сега не е имал ученик, който, примерно, дори на себе си, съм казвала, не мога да се разбера с него, не мога да намеря контакт. Във всяко дете винаги съм виждала нещо много хубаво, нещо, на което аз съм се възхищавала. Защото те са уникални създания, като всички нас. И имат нужда от нашата любов, както и ние от тяхната. По-рано в нашия разговор споменахме за униформите. Вие ги одобрявате като форма за учениците, но какво мислите, ако те се наложат и към учителите? Мисля, че учителът има нужда от индивидуалност. Другото, което е, учителя вече е носил униформа като ученик. Ако сложим рамка в всяко едно отношение, къде остава творчеството. Другото, което е един учител, който иска да бъде уважаван от учениците си, той трябва да се старае да изглежда добре за тях. И освен дисциплината, която изисква, за да изисква такова нещо и за да изисква тяхното добро отношение, както те трябва да радват окото му, така и той по някакъв начин трябва да го прави. Така че аз съм против униформата за учителите, но съм за униформата за децата.
Езикът наистина е една много широка врата към чуждите държави. Как спирате учениците, които имат огромен потенциал, да не заминат и да останат тук и да използват потенциала си за развитие на нашата страна? Не ми се е случвало да говоря точно по този начин с ученици. Аз ги стимулирам да се явяват на всякакъв вид конкурси, състезания и каквото и да било свързано с езика, за да показват на какво са способни и да виждат сами за себе си какво им е необходимо. И не мисля, че заминаването им навън е толкова голям минус, при положение, че ще се върнат. Ако примерно те знаят, че отиват за малко време там и всичко, което научат, със сигурно, че ще го използват, ще отворят целия си потенциал, връщайки се обратно тук, мисля, че това е добра възможност за тях. Вас като учител, какво ви мотивира? Кое е най-голямото нещо, освен любовта на учениците? Ами аз мисля, че това е най-голямото. Постигнеш ли любовта на учениците, вече си мотивиран да работиш. Когато ти се усмихнат и когато приемат това, което правиш спрямо тях, мисля, че това е основното, към което ние се стремим като учители. Така че възрожденският дух не би трябвало да умира. Ние работиме за любовта на учениците. Коя е личността, на която подражавате? Няма такава. Днес в рубриката "Висящ въпрос" реших да запитам възпитаниците на Националната гимназия по хуманитарни науки и изкуства какво е тяхното хоби. Да видим какво ни отговориха. Аз съм Весела. Аз съм Мина. Имате ли си хоби? Да, на компютъра. И аз така. Нещо друго, което правите след училище? Домашните. Домашно, да. И учене. Аз съм Виктория. Имаш ли си хоби, Вики? Като предмет? Да, примерно да танцуваш, да пееш. Да, може би да танцувам. Аз съм Петър Оров. Имаш ли си хоби, Пешо? Да, рисувам. Рисуваш, какво обичаш да рисуваш? Графити. Добре, къде обичаш да го правиш, върху стените или върху хартия? Зависи. Не е ли вандализъм върху стените? Изкуството не е вандализъм. Аз съм Цанко Цанев, 11 клас съм и... Явор Александров в същия клас, 14. Имате ли си хоби? Извън класни дейности, спортуваме. Аз играя баскетбол, той играе тенис. И това общо взето. Виж ме представяш. Добре, кажи сам за себе си. Да, общо взето, извън класни дейности, като баскетбол, тренирам тенис и много си. Това коства ли ви много от времето? Можете ли да го съчетаете добре с училището? Да, поне се опитваме и за сега върви добре всичко. Съчетавам съм малко на бегом. Аз съм Жилян. С какво обичаш да се занимаваш в свободното си време? Имаш ли хоби? Да, спорт. Какъв спорт? Принципно тренирам бокс. Тренираш бокс някъде в клуб или? В клуба през свободното си време обичам да занимаваме с баскетбол. Ренета, приятно. Аз се казвам Сияна. Аз съм Елеонора. Имате ли си хобита, момичета? Да. Какво е то? Да слушам музика, да танцувам. Аз изключително много харесвам и обичам театъра и от няколко години се занимавам с театър. Здравейте, имате ли си хоби? Да. Какво е то? Да пея, да танцувам. Ти? Да слушам музика, да танцувам. Да танцувам, да пея, да се разхождам с приятеля. Аз пея и свиря. На какво свириш? На пиано. На пиано, някъде извън училище или? Не е така, в такава паралелка съм и на това свиря. На мен хобитата по принцип писане на текстове, изучаване на много песни, на танци, таки разни глупости. Пея, свиря на пиано и се занимавам с фотография. Много интересно, наистина. Ти, Мила, имаш ли си хоби? Да. Какво е то? Народно пеене. В училище ли? Да. Как го съчетаваш с учебните си занимания, с математиката, с българския?
Ами, по принцип аз си научавам вечер и ми остава доста време за останалите задължения. Значи си достатъчно организирана, така ли? Аз съм Боян, уча в това училище. А с какво се занимаваш в свободното си време? Предимно с футбол и спорт. Това в някакъв клуб или? Не, с приятели, излизаме, тренираме. Аз съм Симона. Какво обичаш да правиш в свободното си време? Най-различни неща. Като например? Да чета, да играя с приятели навън. А нещо извън училище, ходиш ли в някакъв състав, например? Да. Значи ти обичаш театъра, така ли? Занимаваш се с това? Да. Смяташ ли с това да продължиш? Да. Аз съм Борис Николай Василев. Борко, с какво се занимаваш в свободното си време? Акробатика, баскетбол и театър. Ти имаш много интереси. А как се умяваш да ги съчетаеш? Намирам време, ходя на едното, на другото и така. Значи си много организиран и много добре се справяш с организацията на математиката и на акробатиката. Математиката съм зле и акробатиката, но там съм добре. Аз съм Виктория. А Вики, с какво обичаш да се занимаваш в свободното си време? Да излизам навън да играя с приятели. А някакво хоби имаш ли си? Да танцувам. Да танцуваш само в училище ли? Не. Аз ходя в Борислав, там къде живея в едно читалище. Танцуваме разни танци. А това много от времето ти ли отнема? Не точно. И го правиш с удоволствие, така ли? Да. А как ще отговоря аз на този въпрос? Имам своя хоби, разбира се, това е театър и за никого не е тайна. Обожавам театъра, това е единственото, за което мисля през почти цялото време. Мисля, че го съчетавам добре с училището. А вие какво мислите по този въпрос? Имате ли си хоби? Ето, че вървим към финала на нашето предаване. Но започнахме с азбучната молитва, нали така? Сега нека чуем и финала й. Макар че съм сигурна, че го знаете наизуст. Сега вървя по дирията на учителите, следвайки името и делата им. И един народ, въздавайки вяра на хората, на Отеца, Сина, комуто подобава чест и слава от всяка твар и дихание, във всички векове и навеки. Амин. Това беше от днешния ден в Националната гимназия за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски. Аз бях Виктория. Ще се видим и другата седмица, нали?